Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите бързо и лесно комбуча от дома с нашия сет, който може да намерите на goodtobit.com. Вътре ще откриете чист зелен чай за комбуча, бяла захар, прословутата гъба комбуча или по-професионално казано скоби и 3 готови комбуча напитки, за да им се насладите докато вашата напитка ферментира. За целта ви е нужен съд, в който да си направите запарката от зеления чай, като този чай, който сме предвидили в пакета, е чист и неовкусен. Дори да не използвате нашия сет, ви препоръчваме да ферментирате само с неовкусени зелени или черни чайове, защото останалите често съдържат добавки, които могат да нарушат или забавят процеса на ферментация. Пропорциите за 1 литър комбуча са 6 грама чай и 50 грама захар, като препоръчваме да използвате чиста бяла захар, а не кафява или мед, защото това ще компрометира в бъдеще вашата комбуча гъба. След като добавите и захарта, си загрявате до 80 градуса литър вода и го добавяте към съставките. Като не е хубаво да запарвате с по-висока температура, защото това може да вгорчи допълнително зеления чай, а ние в никакъв случай не търсим този ефект. Доразбъркваме добре и се уверяваме, че захарта се е разтворила напълно и така оставяме чая да се запари 4-5 минутки. След като запарката ни е готова, подготвяме си съда, в който комбучата ни ще ферментира в следващите дни и прецеждаме в него чая. Много е важно да се уверите, че течността не е гореща преди да вложите комбуча гъбата. Топлината може да унищожи полезните бактерии и дрожджи в скобито и да компрометира целият процес на ферментация. Затова си измервате с термометър или просто изчакайте достатъчно дълго време да се охлади. Последната стъпка е добавянето на комбуча гъбата. Ние я изпращаме заедно с стартерна течност, която е вече ферментирала комбуча. Тя създава подходяща среда, в която полезните бактерии и дрожджи могат да започнат ферментацията по-бързо. Добавяме стартерната течност. Не се притеснявайте, ако, както виждате, и моята гъба има висящи нишки. Това е напълно нормално явление. Това са естествени дрожджи, които са част от живата култура. Накрая покриваме с дишащ плат и оставяме да ферментира на топло между 7 и 14 дни.